Как приемате жребия? Добър ли жребия за ЦСКА? За мен е нормален жребен, но трябва да се съобразяваме с Локомотив Софийски отбор. Върнем миналото с добри срещи от двата от състава. Турнирен матч, който знаете, турнирните матчове са различни от шампионата, защото се играят две срещи. В други етапи беше една среща. Всичко е много сериозно на тези турнири, но виждаме и нашето отпускане, последния кръг с Локомотива. Аз просто се очудах за този равен матч, дето направихме. Но всичко това е внимание към състезателите. Знаете, последно време се решават много въпроси на самите състезатели. Кой ще остане, кой няма. Всички имат договори, но че има и начин как да се разделиме с някой. Видяхте на последния матч с Локомотив. Задължени сме да търсим сега за купата реванш. Получава се дърби на бездомните столични отбори. Ще бъдат ли готови стадионите според вас? Готови автобусите. Ще ги играем на едно по време на Локото, друге на Армията. Но надявам се всичко да бъде окей. Емил Велев обикновено печели точки от ЦСКА, независимо кой отбор води. Това притеснява ли? Защото и сега спечели точка от вас. Не. Аз лично не се притеснявам. Трябва най-много се притесняват футболистите на ЦСКА. Мятам, че Стойчо ще даде добра организация, подготовка. Има първенство 2-3 кръга преди започването. Този матч, когато се играе, все още не е назначен този матч. 24-ти може да е и март месец. Трябва да се съобразим и с националните гарнитури. Важни квалификации имат, важни матчове тази година. Но амбицията на петте отбора в челото са, всеки иска да стане шампион.